Как отключих своите способности и се върнах в минал живот? Аз си спомням 4 от моите прераждания, като си спомням къде съм живяла, как съм се казвала, имам предвид държава, как съм изглеждала, какво съм правила, дори един от животите ми си спомням как умирам. Също така си спомням на кого съм била родител от сегашният ми живот, т.е. миналия, и кои са били моите родители от сегашният ми живот, но реално в миналия. Как отключих това нещо? Тъй като аз работя усърдно последните 7 месеца с терапевт и когато започнем да работим с рода и да чистим родовата карма, травмите, нашето тяло, съзнание и енергия, те се пречистват и следователно ние отваряме третото око, а това е най-висшата форма на истина. Когато третото око се отвори, ние започваме да виждаме минали животи, бъдещи събития, ситуации, истини за хора и започваме да живеем много по-осъзнато и много по-различно. Така, при мен се случи чрез болезнен начин. Аз отключих реално третото си око и за една седмица ми се стовариха изключително много информация и истини, които аз не бях готова да приема. И беше доста разтърсващо за мене, но като цяло се справих за няколко дни с цялото това нещо. И нещо, което искам да кажа е, че всички ние имаме способността да достигнем това ниво, да отключим нашата интуиция и реално от тук нататък каквото и да правите в живота си, каквито и решения да взимате, в каквато и ситуация да попаднете, каквито и хора да срещнете, вие ще знаете дали това е правилно или не е на секундата. Няма изобщо да се колебаете. Ще виждате реално истината такава каквато е. И това е човешката еволюция, която всички трябва да достигнем един ден. Аз го наричам да се разбираме телепатично.